И здравейте хора, аз съм Крис и днес ще започна нова поредица в Brawl Stars, която се казва Road to 500 Trophies с различни герои, като днес ще вземем герой, който е най-близо 500 купи и това ще бъде Емс. За нея ми трябва точно една победа на Solo Showdown на първо място за 10 купи и я правим на 500. И сега нека видим, започваме. Има интересни съотборници, а противници. Сега ще видим какво става. Това е най-новия герой тук. Не му помня името обаче. Много е гаден и ще ме убие. Да. Минус 2 копи, но няма проблем. Сега ще пробваме отново. Може да вземем друг скин. Имам този. Да видим дали ще ми донесе късмет. Имаме спайк. Имаме 3 спайка, които между другото спайк е любимен бролер. И сега ще видим. Насочвам се към тези двете кутийки, за да взема пауър-ъпите и да бъда малко по-силен. Тук има Нита, което ще се опитаме да убиеме. И не, за малко. Много за малко. Но ето сега ще се възползвам от шанса и да, убихме. Браво, това е добре. Тук обаче има спайк, който е много досаден. Тук пък има още един спайк, който може да ме убие. Тази Чарли също е много досадна. И убих я. Но май тук ми идва времето. Тук ще си умра. Или ще се боря? Не. Спайк ме убива. Но пак поне вършвам си една купа. От преди малко загубим две. И продължаваме. Отново има спайкове. Двама този път. Немс не ми е един от най-любимите герои. Определено личи си, може би, и от начина, по който играя. Но сега ще вземем този power-up безплатен и отново срещаме с спайк. Тук обаче има и... Не му помня, честно казвам, името на този. Едгар, ако ми скочи, ще го бутна с гаджета. А този бие много гаден демидж, така че ще трябва да бягам. Тук има и бъз. Пускам пауъра да го забавя малко. Но той може да се появи. Ето, той ме дебне. От тук ме дебне. Оп, не си нацели пауъра и го убих. Сега обаче умирам. Но няма проблем. Още 5 купи. И правим на 500 купи. Утре ще продължим с следващия герой. Сега ще вземем този power-up и отиваме отзад да вземем другия също. Мортиса няма да го пипа. Да обикалям. Тези двамата се бият. Мога и аз да вляза на Франк. Той няма да ме хване с неговия супер. Така че ще си хвана. О, скочи ми котката. Аз си взимам пауъръпчето. О, дай на майка, обаче значи съм тук. Аз ще го убия много лесно. Тук е важно да няма никой. Както и тук. О, шоудаун. Да видим дали това ще ми е и победа.
Амбър. Не. Ей, за малко на 4 кръви оставих. Но нищо. 8 купи. И Емс официално е 504 купи и първият герой в тази поредица. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк, абонирайте се, за да помогнете на канала, да ме съпортнете и от мен чао!